Всеки има по една купичка, буркан или касичка с събрани монети. Струва се да ги проверите, защото някои монети са по-ценни от други, тъй като имат колекционерска стойност. Например, възпоменателните монети. Тази, например, не е ценна. Дали ще открием нещо? Тук не. Всеки събира монети във времето и ако намерите нещо, защо да не си го отделите за колекцията? Не. Човек може да се намери интересна монета всеки ден, навсякъде, стига да се оглежда. Някои струват повече от други. Ето тази, например. Вау, супер! Тази е от Бремен, Германия, 2010 година. Доколкото знам, колекционерската ѝ стойност е около 5 евро. Доста хора не ми вярват за цените, които казвам в видеята си, но може да разгледате в сайтовете на колко се предлагат. В отлично състояние би могла да струва 5 евро. Да видим има ли още интересни. Тази от Хърватска стана много масова, затова най-вероятно няма да струва повече от 2 евро. Всички я имат. Риси, Хърватска. Има много монети, но друг път ще показвам още.